Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал, понеже виждам, че всички влогъри пускат клипове като какво адвент календари с гримове и най-различни неща. Аз ще променя малко това и съм взела тук два снакса. Единия е на зрънчо на гризли, а друга е зайбайо. Те изтрува по 3,49 и един адвент календар на Милка, пален с лакомства, който струваше към 16 лева. Първо мисля да започна с снаксовете. Един е за момче и за момиче смесено, другия е за момиче. Ще започнем първо от този. Много ме е интересно и много обичам да отварям такива неща. Хубави са. И първото нещо, което варим, не знам колко играчки трябва да има тук. Тук пише, че са 4. Тук май няма повече. Доколкото мога да бръкна и да видя. Не, няма повече. Иначе пълен си. Ето това сладко снежно човече. Сега ще го отворим да го видим. О, то май е светещо. Много интересно, между другото. Сега да видим дали свети. О, да, вижте как свети. Много интересно. През нощта сигурно ще свети. Много е хубаво. Да го изключим, да не се изтощи. И преминаваме към този снакс. Много е интересно. Тези са на пакетчета. Това е много интересно, защото може да си ги ядеш, защото да изядеш един такъв снакс. Просто е... мисля, че е твърде невъзможно. Затова са на малки пакетчета. Е много удобно. Обаче ще има доста да си капва. Ето, пуканки има. Различни видове са. Това е хубавото. С вкус на сол. Това беше с вкус на тушка. И това е с вкус на пица. И останаха три неща. Ето, снежинки имаме. Тъмън ще си сложа, ето там на стената имам. Тук имаме много красиви играчици за ЛХ. И кукла Барби. Я да видим. Заслужава ли си, за да видя куклата, дали е тежка. Между другото, да, заслужава си. Та според мен се заслужава, защото куклата е твърда, ни от онези пластмасовите кукли, които ги знаете. Така че много хубава, ще отиде за подарък на някоя моя малка братовчетка. И гледайте! Сега да разчистим и да преминем към още по-вкусната част, този адвент календар на Милка. Вижте колко цвет е приятен, даже тук се отвори малко. Първо трябва да започнем с ден 1. Ето го, ден 1, ето тук. И започваме и да видим какво имаме. Не знам само как ще ги изкарвам от тези малки пакетки. Имаме бомбонче на Милка. Предполагаме и шоколадово. Я да видим. Да, шоколадово е. Продължаваме с ден... и вижте колко интересно, щом отворите. Тук има сладки чубе. Продължаваме с ден номер 2, който честно ви кажа, не знам къде се намира. Или аз съм сляпа, или да. Виждам ден 3, но ден 2 никъде не виждам. Явно наистина съм сляпа. Намирам го. И вижте колко сладко дядо Коледче има тук. Плоско е, но пък е много сладко. И мисля, че този подарък е страхотен както за близки хора, независимо на каква възраст са. Продължаваме с ден номер 3. Пак е в прозорче. И има бомбонче. Ах, каква рима, същото бомбонче. Продължаваме с ден номер 4, който не знам къде се намира. Ето го. Много голям прозорче. Ето този мишо. И така, тук имаме нещо като кравичка. Продължаваме с ден номер 5. 5-5, мисля, ето го. Ето, още едно бомбонче, само че в синьо. Продължаваме с ден номер 6. Аз, в принцип, ако имам такъв календар, никога не би го оставила за всеки ден. Помня, че като малки мама ми беше купила подобен календар, обаче го изядахме за един ден. Да продължаваме с 6-то прозорче, което е доста голямо. И не знам, между другото, продукти са описани тук някъде отзад, но аз така не съм гледала. И продължаваме с още един дядо Колечко, който не е плосък, а си дядо Коледа. Продължаваме с ден номер 7. Къде е 7? Ето го. Ден номер 7. Продължаваме с още едно еленче. Много са сладки опаковките, внасят зимно настроение. Вижте и прозорчетата отвътре са много сладки. Продължаваме с ден номер 8. Да го намерим. И намерих го. Ден номер 8. И ден номер 8. Отново е бомбонче. Ще имаме да си хапваме доста бомбони. Ден номер 9. Тук някъде го гледах, да. Мисля, че пак ще бъде бомбон. И да, познах.
Отново е бомбончик, не дамо да са вкусни, защото тук вече имаме 1, 2, 3, 4, 5 бомбона. Продължаваме с ден номер 10, който е доста голям прозорче. Ето това цялото, да видим какво има вътре. И още една кравичка. Продължаваме с ден номер 11. Да намерим къде, видях къде е 12. Но 11 не виждам никъде. Да, я наистина съм сляпа, приятели. Продължаваме с още един бомбон. Ден номер 12. Тук ще огледах. Ето го. По-голям прозорче. Малко по-близо да ви се стана, да можете да виждате. И вие не мога да го отворя. Е, Дядо Коледа. Вижте колко са сладки само. Много сладки. Продължаваме с ден 13. Мисля, че пак ще е бомбон. Няма да се усудя. И пак е бомбон. Имаме си доста бомбони. Ден номер 14. Къде си? 14. Ето го тук, в това прозорче квадрат. Не, всъщност е доста голямо. Какво ли ще има? Ето пак Милка, кравичка Милка. Продължаваме с ден номер 15. Къде си 15? Няма, наистина съм сляпа. 16 виждам, но 15 не виждам никъде. А, ето го тук. Мисля, че пак е бомбон. И да, бомбони. Още един бомбон. Продължаваме с ден 16, който е в това прозорче. Тук. И това е снежно човече. Вижте колко е сладичко. Продължаваме с ден 17, който отново не знам къде е. И намерих го, мисля, че пак ще е бомбон. И тя просто увучи бомбони. Бях си казала, че нищо няма да имам от този календар, обаче толкова много бомбони. Все пак ще пробвам единия. Гледайте колко много бомбони. Продължаваме с ден 18. 18, ето го тук. По-големичък е, по-голямо прозорче и се разради кожичките от това паряне. Още едно снежно човече, колко изненадващо само. Ден 19. Къде си? Мисля, че 24 е най-големия прозорец. 14 търсим сега, да не се отплейсваме. А, вместо 14 съм го отворила, глупости. Ние ден 18 търсим, май. А, вече забравих какво търсим. От толкова много приказки. Боже, не мога да го намеря. Добре, отваряме ден 19, може него да съм търсила, вече се обърках. Тъп в него има още един бомбон. Продължаваме с ден 20. Ето го, доста голямо прозорче, да видим какво има. И има още една кравичка. Продължаваме с ден 21. Къде си? Хайде бе 21, къде си? Ах, ето също е доста... А, не, нормално прозорче си. Още един малък Дядо Коледа, вижте колко са сладки само. И как човек после да не се радва. Ай, на Милка шоколадите са много хубави. Продължаваме с ден 22, мисля, че е бомбон. Добро. Бомбон. После ще ви избера колко бомбона имам. Продължаваме с ден 23, който отново мисля, че е бомбон. И бомбон, да, не са в различни цветове. И най-накрая продължаваме с ден 24. Къде си 24? Ето тук, който е доста голем, големичък. И има още една кравичка. Сега много ми е любопитно, пък и мисля да не съм забравила нещо. Ще извадя календара от тук. Да видим как точно са били сложени. Ето, тук са били сложени. В тези, вижте календарчето. С колко е интересно. Мога да си го запазя за украса. Та сега ще преброим бомбоните, за да видим равносметката. Значи имаме 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 бомбона. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 такива кравички. И 1, 2, 3, 4, 5 плоски шоколадови човечета и един цял Дядо Коледа. И календара не беше толкова лош, хареса ми. Имаше и още такива календари, но в другите имаш само бомбони. Та така че мисля, че този е по-добрия избор. Ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за този канал. И също така очаквайте много скоро видео с адвент календар на бижута, който си го поръчах от Амазон. Та това беше цялото видео. Благодаря ви, обичам ви.